И здравейте хора, днес ще отваряме Brawl Pass-а. Как сте почели добавите, сега нека се добавяме. Стигна съм до 55 лева. И като вземем Brawl Pass плюса ще отваряме, сега ще видите, ще стигнем и до другите награди накрая. Така че сега ще го купим и почваме да отваряме наградите. A few moments later. Готово, плащането успешно и... Ето го, Brawl Pass плюс Unlocked. Ето всички награди сме взели. 10 000 точки. За да отваряме са. Отиваме една от 5. Маля, колко много награди. Сега ще ви кажа дали заслужава като отворим всичко тук. Ключовете после ще ги отваряме. Накрая на видеото ще ви дам една горда малка съпоставка. О, това 100 джема ли бяха, моля? О, това беше интересно. Ще ви направя една кратка съпоставка на края на видеото, за да ви кажа дали си заслужава да си купувате Brawl Pass. Оп, тук може би да, взехме 101 герой. 101 ми герой. Официално мъжки герой в Brawl Stars вече. И вече имаме феймове. Да, доста интересно. Сега се заслужава. Тук взимаме 1000 кредита. А тук достигаме Global Fame 2. Доста интересно. Никога не съм бил Global Fame. Ето, пинчета тук и продължаваме нататък. Тук е момента да ви кажа, че вече съм част от кампанията на Supercell Creator, така че очаквайте да има раздавания в канала. Затова се абонирайте. Тук взимаме гарантираната роля от Brawl Pass, която може би ще си сложат. Сега с ключовете, които ми се полагат, ще си взема 2000 PowerPoint. И може би и Blink да си взема. Сега ще видим какво има в шопа интересно за Blink. За да видим какво ще вземем. Да видим офертите. Франко е интересно. О, бибито, това ми харесва. Може би, да. Ще отида сега да си взема Блинка, за да си вземем бибито. Оп, грешка. Ето вземем 5000 Блинк с един от ключовете. И сега отиваме направо към шопа, за да вземем бибито. Както знаете, аз играя с биби в момента, така че този скин ще се отрази много хубаво. Много хубав този скин. Ето го и скина. Пират биби. Много хубав скин. Да ни дават и пинчетата към него. Автоподи, иконки, и малък бокс, който какво ще даде? Нищо. 50 Блинк. Чува се франка. Не, няма го си на франка. Тук видях, че съм изпуснал една наградка. Сега ще ходим ще отворим. Много това е интересно. Какво ще се падне? Можеш някой скин, предполагам. И това е скин на Мек. Това е скин на Мек. Когато в интерес на истината ми е на 0 купи. Ето го, но скин е много хубав и може би ще игра Мек заради скина. Еми хора, това ще бъдат клипа. Ето сега ще видите скина. Ще го пусна, но видите. Доста интересен беше скина. Така че ето ви, мога видите колко броли имам да купи. Ето, доста интересен скин. Може би ще почна да играя Мек заради скина. Това ще е края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ето сега я обещана съпоставка. Ето това е пари. Ето го и сега. Доста неща са на плюс, така че надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, лайквате и до следващия път.